Нормален ден на пазара в Кукуригово, 23 декември 2023 година. Даже и самия дядо Коледа е дошъл да пие по едно. Какво е вашето послание за Коледа? Че няма да има бъдещи хайван. И мястото му е в алкохолица. А вие алкохол употребявате ли? Да, системно обаче са много умни и ще стане. Да. Чакай сега. Но не прекалявате? Не. По-малко, за здраве. За ке? За коледно-новогодишните празници, какво планирате? Да се пътва в гъза бързо държава. Това е малко остро. А вие, господин Вълчев, нещо да коментирате? Няма ли да стане? Мога да отговоря. Отговорете. Без коментар. Ще стане. Кое ще стане? Без Ще коментар. това се реши пука. Това е букук. Да, ама вие така си се нагласили. Ама така ще стане. Точно така. Това. Еми, едно на здраве поне да кажем. На здраве. На здраве. На здраве. На здраве на веселата компания и весело прекарване на коледните и новогодишните празници. Точно така. Благодаря много. Благодаря ви. Живи и здраве! Химнът на трезвата младеж, младежи буйни, долу алкохола. И трезвост свята вечно да живей. Младежи смели, да бутнем вече трона на спиртния цар, най-лошият злодей. Да рухне тронът, изграден от кръв и сълзи на хиляди невинни деца. Демонът кървав вече трябва да се победи. Да изчезнат всички кражби и злини. Бог алкохол, цар алкохол, страшен звяр, той е чудовище, ненаситна хидра, хищен звяр. Кой ще срине този порок? Кой ще победи чудовището, кой ще отреше тези огнени глави на лютия змей? Младежо, дръж здраво меча на въздържание. Славно трезвениче, и сечи глава по глава, като почнеш от умереност, кръчма, невежество, суеверие, измама, опойка и свършиш с наслада. Смърт на всеобщия порок.